Estúdio Otrova. Acaba o guiro, sobe andilo, ai sou barbalivo, sou queria vari família. Lessere princesa que é anca que също така, 20 точки финансова подкрепа за банковата сметка на оркестъра. Поздрави за Божидар, за принца на фамилията специално! Хайде, Божидаре, айде, тук е гила мама. Още 20 точки, поздрави! Само за принц Божидар от мама и тате, много специално. Кай би ядино Божидар, ай маро принцо. Amaro Prinzo, te. Vai de machina. Аре, момци, продължаваме още една чист...